Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV от зала Владислав на комплекс Черноморие, Варна, където ще проследим и второто полувреме на втория двубой. Всъщност третия двубой от деветия кръг на Националната лига по футзал между отборите на Черноморе и Варна Сити. След 20 минути игра 0-0, надяваме се през това второ полувреме да видим и повече попадения. Аз съм Красимир Николов, а тук до мен отново е Симеон Христов, който сега ще дам така да сподели очакванията си за втората част на този сблъсък. Изключително интересен въпрос, който ми задаваш почти всеки път. Очаквания. Двубоя беше много интересен между другото през първата част, въпреки двете нули, които светят на таблото и това, че двата отбора създадаха достатъчен наброй голи ситуации, но благодарение на страхотните изяви на двамата вратари и на лекия мал шанс, който спохождаше нападателите в завършваща фаза, все още не сме видяли попадение, но пак казвам, срещата си заслужава вниманието на аудиторията, която е тук в залата, също така и пред екраните. Като веднага, като кажем екраните, е хубаво да кажем няколко, така мисля, че задължително добри думи за господин Ерик Карлтън, който е собственик на телевизия B1B Action, за начина, по който тази телевизия определено крачещи е някаква много ниска степен на скорост, ако употребим за начина, по който се развива целият вашия екип. Поздравявам ги наистина най-сърдечно за цялата работа, която вършат. Благодаря за топлите думи от колегата Симеон Христов. Някои от колегите се почувстваха ощетени, тъй като само за операторския състав. Сега явно засегна и всички нива в B1B Action TV. Ами аз знам кого визираш, но тяхната работа в интерес на истината е най-трудна, защото тя не е забележима. Твоята и на колегата Стойчев всички виждат тук с очите си, а пък тези, които са в студиото, къртовският труд, който полагат тези момчета, рядко бива оценен подобаващо и аз смятам, че думите въобще не са излишни. Така, тези поздравления са към нашия ефирен оператор, който внимателно следи. Както казахме, 2-0 на таблото след 22 минути. Надяваме се да бъдат така нарушени това нулево статукво. Не виждам някакви индикации. Ето, видяхме сега Димитър Кръстев, наставникът на Варна Сити. Прав, е рядко срещано. Неговия колега Свиленов по принцип така наблюдават двубоите. Илиян Илиев на вратата за символични домакини от Варна Сити, които са и цял бял спортен екип. С номер 10 капитана Десо Димитров. С 15 е Петър Петров. 2 Цветомир Димитров. И с номер 16 Василев, който преди малко направи много хубав извеждащ пас към Петров. Съвсем малко не достигна на последния да се озове в добра позиция. Срещу тях и цяло в черен спортен екип с символичните гости от Черноморец, 22-ри Степанов с номер 9-ти Никола Василев, капитана с номер 11 Димитър Цветанов и с номер 69-ти Павлин Кузов. На вратата е бразилското попълнение Марсело Фабрето. Ако ми позволиш една вметка, втората игрова четворка на черно, само да проследим тази атака. Да, първо попадение в срещата. Дело на Алексей Степанов в тази трета минута на втората част. Тък му исках да кажа, че щаба на Черноморе е внесъл една корекция във втората игрова четворка. На мястото на Юлиан Христов влезе Никола Василев, който през първата част така и не се появи в игра. Но той е един много качествен състезател, дългогодишен състезател по футзал. И дали това даде резултат или изключително добрата атака, която направиха черноморци, те вече водят с 1-0. Да, наистина много добра атака и добро попадение на Степанов в тази 23-та минута. Надявам се, че вече и тима на Варна Сити ще погледне по-смело. Не, че до сега не го правеше, но може пък и да ни промени тактиката, познавайки Димитър Кръстев като своеобразен наставник. Сега
без проблеми за Илиян Илиев, който веднага праща топката в предни позиции. Не успя да изпре добре обаче Деян Стоянов. И тя отново е във владение на черноморци. Капитана на моряците към Никола Василев. Добре ротира там. Кузов между двама, все пак успя да центрира. Справи се от тази позиция. А явно наистина и Сметкаджиев има проблеми, тъй като дори го виждам и да загрява. Но до момента поне отлично се справя Марсело Фабрето. Бразилския вратар идваше от италианската серия Б, когато зрителите на BNB виждат възможност за Варна Сити. Отлично изпълнение. Може да бъде малко по-добре насочено, но все пак сега нарушение на капитана на Варна Сити Димитров, но големия пропуск, големия длъжник за Варна Сити е Деян Стоянов, който се озова сам, макар и леко вдясно срещу Марсело Фабрето, но не можа да намери очертанията на вратата и пропиля още един златен шанс. Фиксираме междувременно и появата на първата четворка на Черноморе, братя Мареви, Димов и Петев, които сега имат възможност при това статично положение да проиграят една от многобройните комбинации. Да видим какво ще измисли Бойчо Марев към Петев. Не се разбра замисъла. Добра игра с крака, показва Фабрето. Боги Марев към Димов. Отново Бойчо Марев в ролята на разпределител. Опитват се да изтеглят малко по-напред играчите на Варна Сити да отворят пространство, тъй като в сгъстената защита трудно се намират пролуки. Димов сега за малко да загуби топката. Отново той стреля. Блокиран бе ударът му. Виждам, че има напредък. За тези от вас, които по-късно са преминали на нашия ефир, две екзотични попълнения в редиците на Димитър Кръстев. Бунга Родамес, номер 19, който вече е прав, което наистина така означава, че може би скоро да го видим в игра. След като неговият сънародник от Ангола, Еминдо Адело, се появи за около 50 секунди. Сега добре следеше полета на топката. Бойчо Марев успя да застане на правилното място след паса на Фабрето. Определено това е четворката на Черноморе, което създава повече грижи за противниковия отбор, но все още не може да стигне до попадение. Бойчо Марев сега е добра комбинация с Петев. Силен шут, но встрани от вратата. 5 минути е изминато от това второ полувреме. Черноморе води в резултата с попадението на Степанов 23-та минута и ако успее да спечели трите точки, отново ще бъде едноличен лидер на върха с 17 пункта. Добра техника на Димов. Продължава да задържа. Трудно може там през центъра на отбраната. Видяхме сега, че и Марсело Фабрето следи внимателно играта. Успя да стигне тази топка, отиваща извън очертанията на терена, където и в момента силен се оказа този пас за Боги Марев. Няма смени в четворката на Варна Сити. Виждате как без дори да се поглеждат, се намират. Силно докосване. Много опитна формация за Черноморе. Фабрето. Боги Марев сега получава в зоната на дясното крило. Сам срещу четирима. И нямаше какво друго да направи, освен да стреля в тялото на Айдън Ариф. И топката сега ще бъде подновена. Не бързат и двата отбора.
би казал той, часа ни е от най-ранните, но леко преспивно темпо. Ами, не точно така. Старат се двата отбора да поддържат високо темпо на игра. Въпросът е, че както казахме и през първата част, изключително добре се познават. Четворката, която в момента е на игрището, изключение на бразилския вратар, допреди няколко месеца бяха съотборници заедно с играчите на Варна Сити. Знаеш, че и Димитър Петев, и Даниел Димов, и Бойчо, и Боги Марев играха до преди началото на шампионата във Варна Сити. Така че добре се познават и с наставника Димитър Кръстев. И определено с тактиката на Варна Сити може така и сработва, въпреки че губят в резултата. Фаворита няма така комфортната преднина към този етап, но аз мисля, че тъкмо щях да кажа, че се вижда, че отборът на Черно море вече доста по-сериозно така има предимство в играта и се стига до този втори гол на Димитър Петев, който получи подаване от Даниел Димов и с силния си ляв крак успя да вкара, може да се каже така, и с лека тактическа грешка, с лека техническа грешка на Илиан Илиев, но това е нормално. Илиан цял матч е пази на изключително високо ниво. За мен той в момента, въпреки че отборът му се намира на последно място, за мен той е вратаря в най-добра игрова форма. Така, с оглед на развитието на резултата, очакваш ли екзотичните попълнения да се появят за Варна Сити? Къде да се появят? В игра? Изключително малко вероятно е. Ако разбира се, да, всъщност играч с номер 6 ще се появи най-вероятно. Другия състезател много малко вероятно. Може да се появи при две положения или резултата да набъбне много в полза на Черно море и той да опита какво е футзала в град Варна, или да се стане някакъв сензационен обрат и Варна Сити да поведе с 5-6 гола. Категорична е оценката. Все пак нека да проследим внимателно с номер 6 Емин Дуадело, който сега се опитва да блокира. Поне добре се движи, правилно поне. Сега оспорват това решение на съдията Стоян Димитров, който заедно с Трайан Енчев ръководи този двобой. Грешка сега отново възможност и успя да си я поправи тук. Последния момент Петър Петров. Ставаше опасно отново за Варна Сити. 2-0 вече за Черно море след попадението на Петев в тази 27-ма минута и бавно и методично бих казал борът на Черно море крачи към поредния си успех и към първото място в класирането. Сега да проследим още една опасна атака. Прострелно центриране на Боги Марев към неговия брат. Но не успя да засече той топката. Какво ще измисли сега Бойчо Марев към Димов, който реши да стреля, но встрани от целта. Виждам, че дори искам да разбера на какъв език точно Марсело Фабрето контактува със своите съборници. Сега грешен пас на Димов и възможност да видим най-сетне подаване към анголеца, дебютант Емин Дуадело. Отново неточен удар на Даниел Димов. Сега ще забави малко смяната на четворката. Явно ще използват и това сетично положение да разиграят някои от многобройните комбинации. Боги Марев към Петев. И да, успяха все пак да измислят нещо интересно. Бойчо Марев много неудобна топка с глава.
не може да има особи по най-добрия начин. Сега пък веднага пред другата врата Петър Петров имаше възможност да сече кожаното кълбо, но се размина. Сега лек словесен спор между част от играчите от първата четворка. Явно комбинацията не е точно тази, която е трябвало да бъде изпълнена. Възможност за Варна Сити. Много добро заставане на капитана Димитър Цветанов. И сега ето първа намеса. Успя да играе с топката Еминдо Адело. Да я изчисти. Виждам, че Симеон Христов не е особено въодушевен от новите попълнения на Варна Сити. Може би с по-голям интерес той очаква появата на Бунга Родаме с номер 19, който като го гледам как така, се кани да започне да загрява. Отново Адело тръгва сам, нарушение на правилата на Никола Василев срещу него. Добро движение показва играч с номер 6 в бял спортен екип. Отново той, макар и паднал, успя да се измъкне. Възможност сега дори да стреля, успя да се намеси Марсело Фабрето. Дори ако ми позволиш една препратка, прилича на младия Ибрахим Ба. Хубаво е да ми кажеш кой е Ибрахим Ба. Защото да обърнем внимание, че беше оцелено нарушение. Полза на Варна Сити може да последва така опасност пред вратата на Черно море точно в 11-та минута, 11-та секунда от началото на втората част. Дали това ще остане по-интересно или ще има нещо друго, предстои да видим. Да, наистина 11 минути, 11 секунди в 2020 година. Така много 0 на 2. Огледална година и не знам какво точно ще измислят Варна Сити, дали пряк обстрел. Марсело Фабрето подрежда своите съотборници. Директен шут, но право в стената. Не особено добро изпълнение на Цветомир Димитров. Капитана сега, Десо Димитров. Няма как, затворен бе тук. И тук не особено спортменско поведение между Алексей Степанов и Петър Петров. Жълт картон на двамата. А Димитър Кръсев вече е извън зоната си на комфорт. Тръгва към сирийската маса, иска обяснение. Сега диалог и с част от зрителите, които така, са от ръководство възможност тук за Черно море. Цветанов поизнерви се малко обстановката и на терена в залата след този сблъсък между Степанов и Петър Петров. По-сурово наказание искаше Димитър Кръстев, наставника. За да успокоим установката, Свилен Иванов ще вземе тайм-аут. След тази атака и пропуск тук на Павлин Кузов. Продължава да иска обяснение Димитър Кръстев. Нещо много нетипично за него. Явно наистина извън кожата си. Така мнението си, че провокирал ситуацията Петър Петров. Според играчите на Черно море не са съгласни от другия лагер. В средата на това второ полувреме прехвърчаха искри. Надявам се всичко да бъде забравено и да се съсредоточим върху спорттехническата част, която поне до момента, въпреки старанието на двата отбора, е довело само до две попадения. Отново грешка, възможно за Степанов. Извежда сам Никола Василев, но топката се оказа малко по-дълга и отново добра намеса на Илиян Илиев, който последен е играл с топката. Ето го и това прекъсване.
Свирин Иванов постъпи много мъдро в случая, за да охлади страстите. Не виждам от тук нарушенията, но 3 са за Черноморе, 1 за Варна Сити. Как би тълкувал тази ситуация преди малко, която така нагнети леко напрежение тук? Ами, предпочитам да си запазя коментара и да не вземам отношение. След като в случая първия сряда Траненчев е решил да покаже 2 жълти картона, значи това е решението, което е трябвало да бъде взето и е правилно. Покачи се малко градуса на напрежението, прехвърчаха искри, мисля, че вече всичко е окей и отборите ще продължат да показват наистина. Матчът е много хубав, много, много мъжки. Заслужават похвали и двата отбора. Да, надяваме се да няма повече такива спорни ситуации. Да видим сега, ето Бойчо Марев е този, който чертае схема. Да видим. Това явно е за следващото влизане на неговата четворка. Възможност сега за изстрел от въздуха. Красиво изпълнение на Павлин Козов, макар че топката премина 1.2 над вратата. Атрактивно. Има достатъчно време на разположение играчите на Димитър Кръстев да върнат интригата в двобоя. Валентин Василев сега изпусна контрола на топката и тя излезе извън очертанията. Както вече ви стана ясно, само до преди няколко месеца голяма част от играчите на Черноморе бяха съотборници с тези на Варна Сити. Не би трябвало да има такива ситуации, но се случват. Вече успокоени така от комфортния си аванс от 2 гола. Борът на Черноморе. Може и да позатвори леко играта. Успокой се, виждам Димитър Кръстев. Диан Стоянов към капитана Димитров. Много бързо изнесоха играта в предни позиции. Играчите на Черноморе нямат печеливш ход за сега. Белите. Забрави топката тук Светомир Димитров. Диан Стоянов, силно докосване към Василев, който добре бе затворен с тяло от капитана на Черноморе. Тук е доста перспективен пас за Павлин Кузов, никакъв шанс. И сега вече пълна смяна в игра, първата четворка за Черноморе. Братя Мареви, Петев и Димов. Да видим, след като имаха така лека ситуация, в случая не. Кузов и Димов, Петев е на резервната скамейка. Прави една промяна с Велимино в тази четворка. Не, най-вероятно, тъй като много в предна поле предпочити да не бяга излишно назад стоятеля с номер 69, затова не се завъртяха с Митко Петев, но това ще стане при първа възможност. Но това, което каза ти за Исмет Хаджиев, не е точно така. Не знам дали информацията ти е на 100% вярна, тъй като той е национален вратар и прекалено малко време има до квалификациите, които предстоят края на Мари. Така че това, че не, в момента не е в игрова обстановка, дано да не се окаже така лоша. Да няма лоша, много хубава изява на Елен Лев, да, абсолютно правилно. Но пък от друга страна, аз мисля, че
поне от към вратаря избора на националния селекционер Боги Марев е достатъчно така свободен и няма лимит. Абсолютно съм съгласен. Голям избор. Като включим и така бих казал братския тандем господинов Иванов. И да, на Гинори Сезе и на Левски също стабилни вратари. Има избор пред треньорите на националния отбор, но все пак се надяваме, че Исмет Хаджиев, доколкото разбрах, надявам се да не е много сериозна травмата, но има около 3 седмици до националното на тези квалификации. 7 минути до края на тази среща, трета от 9-я кръг от редовна зона национална лига футзал между Черноморе и Варна Сити, 2 на 0 за моряците след попаденията на Степанов 23-та и на Петя в 27-та минута след едно нулево първо полувреме. А в игра за Варна Сити отново голското попълнение е Миндо Адело. За съжаление, неговия сънародник Бунга Родаме най-вероятно няма да го видим в игра. Доста колоритна фигура е той. Прилича малко на Кофи Бабони. А видях, че има и агитка тук, курсанти от Висшето военноморско училище. Явно подкрепят своя сънародник Еминдо Адело, който макар и рядко, но се включва с голям ентусиазъм в играта. Да, ние доста се, така, няколко пъти се пошегувахме, но момчето наистина показва старание. Сега неволно настъпи Даниел Димов в опита си да играе с топката и да... Даниел така почувства болка, за която играта е спряна към този момент. Искам да похваля съвсем сериозно. Отборът на Черноморе класата е видима. Играчите са така с много сериозни визитки зад гърба си в родния футзал и няма нужда чак толкова да я коментираме, но искам да похваля специално трима човека от състава на Варна Сити. Това са номер 15 Петър Петров, номер 9 Айдън Ариф и особено много номер 4 Диан Стоянов, които така ми направиха силно впечатление с израстването, което имат в последните няколко месеца, за което ги поздравявам. Разбира се, вратаря Елиан Илиев, докато от другата страна пак ще се повторя класата на играчи като братя Мареви, Дани Димов, Митко Петев, Митко Цветанов просто е наистина изключителна за родните стандарти. Да, абсолютно съм съгласен с теб. Преди малко, както и ти каза, за нарушението на Еминдо Адело срещу Даниел Димов. Мисля, че играчът с номер 10 на Черноморе го изигра като петокурсник от надфис с доста добра, така, атрактивно и звукова сигнализация. Сега вижте колко явно пределно амбициране е Миндо Адело да стигне до попадение. Атакува опасно вратаря Марсело Фабрето. Сега отново той извършва второ нарушение и може би ще върви жълтия цвят на картона, точно така. Чувате, надявам се, възгласи, така част от обкръжението на Черноморе мания, които така иронизираха този жълт картон. Сега добра комбинация. Боги Марев. И тук не видях, но мисля, че Димитър Кръстев взимам правото си на прекъсване на Варна Сити. 5 минути и 30 секунди. Не се измориха, но пък като предполагам, че ще измисли някаква тактика за последните 5 минути. Дали пък няма и да рискува с пети поливи? Не виждам фанелка с вратарски цвят в някои от играчите на Варна Сити. Предполагам, че поне веднага след прекъсването няма да прибегне до пети полистезател. Вероятно, тайм-аутът може
това да бъде корекцията, но след като влезе такъв състезател, те да са подготвени как да се построят. Въпреки, че без да бъда пророк и да се наемам с някакви прогнози, с оглед класата на отбора на Черно море, не мисля, че пети полови състезател и играчите, с които разполага Митко Кръстев, чак нещо, кой знае какво ще се случи. Все пак може да ни изненада с нещо. Да видим. Продължава да чертае доста усилено. Аз в интерес на истината очаквам да не изненада и утре да бъде с различни от тези дрехи, с които вече трети месец води срещите на отбора си. Предполагам, че му носят късмет, макар че са на последно място в класирането, но... Да видим сега какво ще има промяна ли в техническата постройка. Няма смени в двата отбора. Остава първата четворка за Черно море и тези, които преди малко бяха. Капитана на Варна Сити Димитров, с номер 6 Емин Доладело, Василев и Диан Стоянов. Виждам, че вече и техническият проблем с захранването е отстранен. Ето, Илян Илиев показва, че може да се включи напред. Отлична възможност. И капитана Димитров сега пропусна добра. Тук бе изместена леко вратата. Пропиляна добра възможност за Варна Сити от капитана Димитров. Всъщност, трябва да се извиним и двамата на зрителите, че на практика не приехме възможността Илян Илиев да се включи в разиграването, а той е може би единственият от вратарите в вътрешното ни първенство, които имат така нужните умения да влизат като пети полеви. В някои от предните коментари мисля, че го споменах. Той доста наподобява, въпреки че може да позвучи пресилено, изявите на един от колосите, които в момента са в... Само да проследим тази атака. Стига се до трети гол. Да, мисля, че леко неразбирателство. Василев може би бе не успя да се ориентира добре в обстановката. И Бойчо Марев, като много опитен, успя да се намеся. Малко преди гол линията Петев трябва да запишем като гол майстор в тази 35-та минута. Така че при 3 на 0 чудеса едва ли може да очакваме? Думата чудо, когато има футзал и така достатъчно добри отбори, е много силна, но пак казвам, възможностите пред това отборът на Варна Сити да стигне до изравняване, според мен наистина са сведени до минимум, по простата причина, че първо срещу себе си имат достатъчно подготвен и добър отбор и второ, те доста се помориха. 6-7 човека изнесиха така тежестта на матча за Варна Сити и това нещо така им повлия. Технично отиграване на Илян Илиев, но прекалено бавно разиграха топката и това, което казах и в началото, че подготвен тактически отбор, какъвто е Черно море, успява да ги да се противопостави. Все пак за старанието мисля, че заслужават едно почетно попадение играчите на Варна Сити. Виждаме колко се е по-активен става Илян Илиев. В стил капоера пък Фабрето, буквално лазайки пред гол линията, е готов да се намеси. Почивка сега за първата четворка. В игра се появяват Василев, Кузов, капитана Цветанов и отново Алексей Степанов. Не се разбра точно какво иска да направи. Ами, с оглед на дедалното днес, можем да кажем за всички зрители на BioNBA, които в момента наблюдават, че препоръчваме и двата утрешни двубоя в пряко в ефира на вашата телевизия. Мисля, че първият матч е Варна Сити срещу
отборът на Русе. И двата отбора ще търсят много агресивно победата. А пък двобоя между дербито между двете Черноморета, Мания и Футзал, според мен пък ще бъде гвоздеят на програмата през този уикенд. Така че нека първо повече хора да дойдат тук в залата. Аз съм убеден, че ще станат два много интересни двобоя и повече хора да наблюдават прякото предаване във вашата телевизия. Така, надявам се да е така. Наистина от 11.30 Варна Сити срещу Русе и Черноморското дерби от 13.30 пряко в ефира на B1B между Черноморе и Черноморе Мания. Така, първото, доколкото си спомням, завърши при атрактивно реми 3-3 или 4-4. Така че 4-4 мисля, че беше. А сега обаче отново се връщаме терена, където Илян Илиев прави всичко възможно, така да поведе съборниците си поне към почетно попадение. Добър пробив на Кузов, удар, внимаваше отново стража на Варна Сити. Малко повече от 2 минути до края. Петров сега с номер 15. Един от най-активните на терена. Той бе и в основата на леко покачило се напрежение преди няколко минути. Отново рискуват играчите на Димитър Кръстев. В крайна сметка едва ли е толкова важно дали ще загубиш с 0-3 или 0-4, но поне показват дух и търсят почетния гол. Грешка сега тук и възможност за Черноморе да задържи топката в тези последни минути. Така че временното класиране. Виждам, че и Марсело Фабрето може би ще тръгне в предни позиции. Да, да видим. Като бразилец би трябвало да демонстрира добра техника. Малко по-силен се оказа пасът му към Кузов. С тези три точки, които ще прибави към актива. Сега възможност и ето заслужено попадение за Варна Сити на един от най-активните Деян Стоянов в тази 39-та минута. Виждате как се радват играчите на Варна Сити. Мисля, че заслужаваха този гол. Ами да, с оглед на показаното през целия матч, ще е малко несправедливо за тях, ако изобщо пък не отбележат гол, тъй като имаха такива ситуации. Но не мисля, че този гол, без разбира се да подценявам момчета на Варна Сити и техния наставник, тренерски щаб, тъй като там е треньора на вратарите. Така че вкараха гол, почетен. Може да стигнете до втори, разбира се, може да получи четвърти. Това е всичко в сферата на нормалното за футзала. Но мисля, че, пак казвам, по-важното е, че самата среща беше наистина много качествена, за което можем да поздравим и щабовете, и двата отбора. Така, аз благодаря на Симеон Христов за професионалния коментар и този път с леките лирични отклонения към целия екип. Надявам се утре отново да бъде тук. Така, въпреки многобройните му ангажименти. В другите два двобоя удар сега на Кузов. Отново добра намеса на Илян Илиев. Последни секунди. След края на двобоя отново ще се опитам да взема мненията на двамата треньори. Едва ли ще бъде в така добро настроение Димитър Кръстев, но пък Свилен Иванов мисля, че така ще бъде доволен. Казах ви за класирането. Черноморе Манес тази победа отново излиза еднолично начало с 17 точки. След 14 на втората позиция ще бъде УНСС след успеха днес в столичното дерби. 2-1 срещу Левски. На трето място се качи отбора на Черноморе Мания с 13 след разгрома 7-3 срещу Русе. Четвърти остава отборът на Левски с 11. На пето място е Русе с 7. И на последното място само с 2 точки е Варна Сити. Казваме, имаме 4 завъртания. Започна второто. Сега възможност за още едно попадение в тези последни секунди. И тук невероятен пропуск на Павлин Кузов. Можеше да направи по-убедителен успеха, но явно вече разконцентриране от успеха. Възможност сега за
Варна Сити задържа топката Степанов в последни секунди и всеки момент очаквам да продължи последния серийски сигнал, така че отборът на Черноморе ще прибави нови 3 точки към своя актив след успех с 3-1 срещу състава на Варна Сити. В този момент продължава и последния серийски сигнал, заслужен успех на Черноморе срещу Варна Сити с 3-1. Сега очакваме минета на двамата треньори. Пред мен е Димитър Кръстев, наставника на Варна Сити. Господин Кръстев, така добър матч за вас, но така имаше малко напрежение. От резултата не сте доволен от играта? Напротив, аз виждам израстване в моите момчета. За съжаление пак загубихме. Но ние поправяме грешките в играта и мисля, че в скоро време ще бъдем доста добри. Имаше две екзотични попълнения. Видяхме Емин Доладело. Кога ще видим и Бунга Родаме? Утре на следващия мач пазим го. Иначе, честя победата на МАК. По-добрият отбор бяха в мача според мене. Така че... Можем ли да очакваме утре така успех срещу състава на Русия? Така добра възможност. Утре се надявам наистина да бием, за да може да чупим кръха. Аз ви продължавам бързо възстановяване. Това беше Димитър Кръстев. Да бъдат готови за двобоя. До мен е вече наставника на победителите от Черноморе Свенев. Господин Иванов, чиста победа 3-1, обаче не беше толкова лесна, като че ли очаквахме по-лесно да стигне. Трудна победа срещу много добре подготвен физически отбор за нашите стандарти, нашето първенство и много добра подредена защита, която направи мача труден. И нашите пропуски в началото на мача повлияха така, че мача да е 0-0. И когато един отбор е в мача и 0-0, това е. Унисът се победи Левски с 2-1. Така, това завързва ли още повече битката за топ 4? За мен битката за топ 4 е ясна, кои са отборите. И вече там всеки има шанс да стане шампион. Утре предстои едно поредно издание на Черноморско дерби. Какво очаквате? Много интересен матч, много труден матч. Пред много и така тактически от двете страни матч с заучени положения, ще бъде много интересен матч. Ще успеете ли се възстановите? Еми да, каквото за нас, такова е за тях, така че никой няма да има предимство от гледна точка на физика. Така че чакаме утре. Благодаря на Свили Иванов, пожелавам му приятна почивка до утрешния ден. Това беше всичко, уважаеми зрители от зала Владислав, където Черноморе победи Варна Сити с 3-1. Очаквайте ни отново утре от 11:30 с първия двубой от 10-ти кръг на Националната лига по футзал. От мен и от целия екип и пожелавам приятни минути с нашата програма.